Никой няма да пуша, обещавам, мамо! В момента аз си дигна гащите, мамо, дай бе кожичката си прибера. Дръж малко. Препуциум, бе, тапанар! Светият Как? препуциум! Препуциум. Препуциум! Обрязването. Томат имаш и препуциум? На здраве! На здраве! Искаш ли? Ама рязано не искал. Наполовина. Това влиза в магазина половинка пишка. Не останала и половинка. Не останаха пишки, от Тома не Добре, останаха пишки. Всичките ги изяде. Аз сега си прибрах каквото ми трябваше. Като цяло е добре. Това се опитам да кажа. Тома как е? Ще скачаме ли тази вечер? Градина, смокиня, този път ти се направи на свиня. Ето, Томата реда му беше в крайна сметка и то да се направи на свиня. Ама гледай къв гъсе, гледай къв гъсе. Ние с Стефан като се направим, ние заедно се базикаме. Обаче аз го се направили, той след това на базика постоянно. Сега ще го скъсаме от базице! Ще го скъсаме! Това си пикал и си ми държиш телефона. Ще го скъсаме! Бързо, че ни бомбардира Втората световна, бягай! Водката, няма да щупа водката. Ако щупиш водката! Никога няма да щупя аз водка. Това е водка. Все пак, това е водка. Колко забавно. Астън Мартин. Ти болен ли си, бе? Нали го гавраме? Знаеш какво? Какво? Jeremy Clarkson, Richard Hammond and James May in Джеймс Мей. top tier. Кептън Сноу. Top tier means Топ тир, окре калина. top джибри. В момента нищо не се виждам. Джибри? Джибри, да. Разцветали ябълни. Ей, стара ръка пика и сега трябва да държа водката с нея. Аз с другата, с която ти държах GSM-а, с нея пиках. Добре да я мастурбирах с лявата днеска. След това мастурбирах, ама дали аз не ползвах ръце, няма значение. Това е Тома. Вижте го как изглежда в този момент. Чакай да си Морен сокол пие вода на Вардаро. Иван, имаш и някой от песните, да повем? Дева, аз нямам букуци. Даде песни да слави. Даде, нямам букуци, сега ти казвам. Нямам букуци. Тома обаче не може да спре Сахили. Не може да се запре. Абре, мога се запра. Абре, мога го запрем. Като цяло, нещата щяха се смешни, ако не бяха тъжни. В момента вървим към... Знаеш ли какво му се случило? В момента вървим към второ РПО. Разбираш ли? Не. И той си мисли, че вървим да вземем меса. Никакви меса. Гледай, само Томат, какво са го направили? Оле, чекай. Ето така. О, мамъка му. Стефан разля водка. Разбирате ли? Този ден разля водка. Нека си направим едно селфи тримата. Виждаме се. Четиримата. Добре. И... Оле, брат, много тъпо. Какво, майка ли? Баща ми. Дига. Не. Дига. Ще разбия водката на главата. Градина смокиня. Томата Добре, е добре. тъпа свиня. Втора цетка. Пролета дойде, къде си бе, момче? Все очаквах някакво страшно парче. Некои хора изпаднаха паника, че правим навалица като упоив на металика. Мъчно ми, за мен оти внимание. Аре да пусна някаква песен от Испания. Но самоня вика, нема я върта, братле. За мен това е някаква скрита реклама на Нескафе. Па смени текста, бе, не ме разберете. Буден съм до късно и не ми е добре. Някой дето аз знам цялата. Маре ме вика долу и набирай миш-маш. Зара ми пита колко триъгълника виждаш. Ева прическа, купри нощеска. Козаки пусих малко аз. Всеки ден тия абитуриентски бал. Аз от февруари. От февруари. От февруари знаеш? коя? 96-та. Да. Говорим за засилване на бебета. Както и да е. Между другото, нека рекламираме нашия сайт с Стефан. Направихме нов сайт, казва се Shock Videos. Влезте там. Ето в тази бутилка, мога да ми излезе през устата. Познайте, откъде е вляза? Абсолютно. На мен ми излезе също и през... One man, one столична я. Така, на този господин му излезе и през носа, на мен също. Ние по това си приличаме, освен че ми брада. Да, точно така. Да. И Томата днес имаше Тома има време. мустаци, но си ги загуби, тъй като толкова марихуаната му пораснаха, но след това разбира си ги паднаха. Марихуаната ли ти е крастата? Дай някой лев за бензина. Бензина Пежото. Астрата. Пежото, бе, той кара пежо. Той не кара.
Добре, Пежото го кара. Аз имам чувство, че Пежото му е такъв автономна машина. Именно така Той кара на сръбска музика. А той кара на Горан Брегович. Той кара. Да. Вече Тома говори за себе си в трето лице. Единствено число. Само днес. По БНТ. Това, да. Или български нетрезвеници. Измисли го. Не тире трезвеници. Не, точно така. Ами тире вътре, не забравяйте. Като Не. цяло да. Като цяло, ето тук вижте ги между тия двете дървета беше разпънато един Коте! лозунг. Не, върху лозунг. кожа от коте, извинявай, импрегнирана. И пишеше Баркюфте. Знаете ли как се пише, момчета и момичета? Q-Tech на английски. Q-Tech се пише с Q и Tech след това. Чакам смях. Това не беше. Смеха се получи. Между другото, много ви благодаря, че правите това. В такъв момент. Тома, обичаш ли на? Аз плача. Обичам. А ще ми пуснеш ли отзад? Брат, не съм толкова зле. Добре. Не съм толкова зле. Аз ще пускам. Аз ще пускам. Ето да и аз се питам, ще ми пуснеш ли отзад? Не. Не бе, Аз ще ти пускам. сега. Е, Се томата. редуваме. Добре, аз ще ти пускам в бутилката и ще пускаш отзад. Тома мисля, че духът от бутилката го е пуснал и му е влязъл в задника в момента и вътре са Манда Херса. Знаеш какво прави в момента? И така излиза малко. Стефания, дай малко хубава биричка. Малко биричка. Малко биричка. Не, само студено момче да. Ай, на здраве, да. Аз малко, аре, Иване. Аре. Море, сокол. Какво прави? Пие. Столична отзаде. Хора, между другото, ако не знаете тази водка, ще пиеш ли бе? Пи. Ще пия ми как? То това запи. Окаже се столична, всъщност е наистина много хубава водка. Аз не знаех. Нацепихме се. Помниш, когато пи един път в... какво беше? Джезве. Водка в джезве. Не беше столична. Не беше, беше столично. Вече имаме осветление. О, Аз си... ще ви обера скоро. Добре ли си, бе? Ще пусна кучето да си пине малко, да си пине малко, лъчето да си пине. Абсолютно. В момента сме Е, като... или свети в очите, бе. Къде ти света? Задника ли искаш? Да, там съм си. Нека му светлим на задника. Чакайте ме, не мога да видим къде се свършва дупката на беба. Тома в момента... Тома как си? Богу! В момента имаме въпроси към вас. Интервюиращия ви пита да беба. Ето ви, говорете микрофона, Тома, давай. на кой етаж сте? Аз май... Не знам, аз съм долу. Къде Брат, си? това е... Доно! Знаеш дъното? Да, ударих дъното. Дъно! Това го пред всички вас. Ударих дъното днес. И е много кофти всъщност. Мък не съм Тома, тук. кой ти е любими човек? Чакай, стигаш ми молите се. Стресирам човек, който има актьорско майсто, разбираш ли? Бяга, той има сценична треска да го... Ще пуснем клипа, вие малко ще се кажем. Звездата Тома Баев от листопад има сценична треска и и отказа да пие столична, което Абсолютно. което е по-шокиращо. Това ще го пускаме в медицинска академия, за да гледаме резултатите, последствията и така нататък. Жоро Илиев, от кажете. злоупотребата с блага тревица. Чакай, остима да ви И... Осама Бин Ладен! Осама Бин Ладен, бягай! Бягай! Осама! Бързо, Козана, бягай! Тома идва Стани насам. така, бързо! Държ малко водка. Как ще държа? Добре, с всяка ръка. Брат, моля се, стига. Добре. Бързо, пи си. Умъкнете нас. Добре. В момента искаме да махнем светлината, тъй като положението не е много хубаво. В момента Стефа ходи напред. Така, какво пеем? Шуми Марица, о кървавена, плаче вдовица, люто ранена. Марш, марш, с господина наш, бой да лети, враг да победи. Добре, Напред! не е оригинала. Виж сега, в момента съм на едно уиски, което ми влезе много гадно и ми е сърдито на него, разбирате ли, на това шибано уиски, и затова не мога да целя текст, не ще съм пиян. Аз не съм пиян на пръст, има столична така в ръцете, една столична. В момента Стефан ще ме нахрани с столичния, давай. О, Ръцете са ми заети, разбираш ли? Така, и Просто... гледай само какво става. Така. Отстрани, ето така. Секси. Киндер сюрприз. Това искаш ли малко? Малко водичка, огнена вода, да си пидеш ти сега. В момента Snoop Dogg има лайвстрим към това и изучава защо неговата стока се отрази толкова зле на това момче. Но да. В момента минаваме към
сцената на предишното изстрелване на Заря. Не се изстрелахме Заря, тук просто сега Томат най-вероятно ще се изстреля също. Сега, всъщност, минаваме под прикритие, тъй като Бе, спри, че трябва да звъна да ми отворят, бе. на Стефан ще му отворят. Тома вече е отворен. Отваряй! Стефан поиска да го отворя. Това остава тук. Не мърдай. Не мърдай. Нека изчакаме тук. Предлагам ти да не се кача. Да, предлага. Всички предлагаме, Тома не се качва. Много ми тя. Ела, тук Тома. Между другото, шегата на страна. Алкохол помага в такива случаи. Как ще помага? помага? Не, още по-защо. Помага, човек. Помага. Аз си казвам, че помага просто. Ми не, забравих си го. Лего това. Спри ми клипа, де. Добре.